Тъпари. Къде си? Къде си не тъпан си? И аз за тъпан и ти си тъпан. Кола не? Що да я правиш? Как ще влизаш като? Че. Много отваря само. Няма си. Печо отваря един екипач, само да погледне за какво. Šta прокалва? Ще го анатемотиш. Šta прокалва? Махни го той чудо. Махни го. Стига, ще бе вещицата. Няма малко тишината. Отивам при другия аквариум. Не! Отивам при другия аквариум. Ти влез вътре. Влез вътре. Вече е много пиян. Къв аквариум, къде ходиш при аквариум? Не, то не става. Аз ги знам къде са всичките, не мълчи. Не става. Аз... Ти ли ще ми кажеш къде е другия аквариум, бе? Тук пътека ще го набереш, някъде. Тук пътека ще го набереш. Вика, отивам при другия аквариум. Смятай, за какво става? Къв аквариум, къде ще ходи? Така. Прокалва. Добре, ще ми кажеш, че оттатък няма друг аквариум. Чувлек! Не се бива в газа, бе. Доктора ще се. Так, гледам го и викам, имам един хубав чисто нов плавер. Аре, ти е наркоман. Ти не можеш да седиш без цигара. На Той тюлена. можеш. Той тюлена гледа Не работи. пли, ти не пли. Тюлен, че нямаш половер. Иска да ти подаря един половер хубав, чиста вълна. Защото за мен е голям. Ма за тюленчето тъмън. Но за пързато ще е малък. Моя каиш, вика, ще взема каиша, ще дам това. Той не може да го опаше до половината стига. Не може да закопче това катарамата, въобще не стига един край. Кой иска да кажа сега, че е дебел ли? Един ден съм напил тук като класия, викам, този човек ще е паднал на земята.